Здравей, добре още отново в подкаста. Прия си сложиш телефона в джоба, ако си в Spotify или Apple Podcast, не забравя, особено Apple Podcast, хора, по едно ревю. Запазете, последвайте в YouTube, коментари, всичко. Покажете и споделете любовта си, ако ви харесва контента, който правим в Креативен живот, подкастът на хората, които създават и хората, които живеят живота по своите правила и търсят неотъпканите пътеки на живота. Днес точно имам такъв гост в този епизод. На гости ми е Миро от Готвене за начинаещи, който, ако не сте чували този канал, е един от най-добре развитите канали в YouTube на тема готвене с над 150 000 абоната. Миро има вече две книги издадени. Би трябвало и втората да излезе сега, след като гледате този подкаст, съвсем скоро, ако не е излязло още. Първата се казва българската кухня, пардон, в 4 сезона, и вече има втори тираж, след като първия беше напълно разпродаден. Това, което Миро прави, е вече повече от 2 години да е абсолютно фултайм ютубър. В този подкаст той сподели как е преминал от човек, който работи и прави контент, към човек, който създава екип, който прави контент, и в България е абсолютно фултайм ютубър и се занимава само с това, само с хобито си, само с страстта си, абсолютно професионално. Сподели своята история. Миро е изключително скромен и трудолюбив човек и точно такива хора трябва. Точно такива хора са важни и ценни, и по много спокоен начин сподели това, което прави и как го прави. Ако ти си човек, който има желание да се развива, да прави сайт хъсъла си, да се промени по някакъв начин, пък и да не си, може да станеш. Този подкаст ти е супер полезен. Надявам се, ако е така, може да го подкрепиш. Имам и Patreon, между другото. Не го бутам много напоследък, но anyway. Благодаря за вниманието, слушай и се радвай и споделяй. Миро, здрасти, добре дошъл. Здрасти, много ми е драго да съм тук. На мен също много се радвам, че прие поканата ми. Удоволствие е да гледам подкасти и се радвам, че почнах и да участвам в един-два, така че супер. А ти си фен на подкасти, по принцип обичаш да слушаш, ти ми казва, че по 3 часа слушаш подкасти. И по повече, даже стига, нали, да са интересни гости, да има някаква полезна информация, като основно в колата, но като пътувам. Да. Така иначе това време е убито, поне нещо полезно да влезе. Да, и аз така гледам да го правя. И значи двамата обичаме да консумираме съдържание и да създаваме съдържание. И днеска идеята ми на този подкаст е епизод да покажем и да дадем стойност най-вече на хора, които се интересуват и искат да правят контент по някакъв начин. Като, нали, аз малко понякога правя контент за контент креатори, ама това е много тегаво понякога психически, между другото, защото се филмираш, брат, аз какво правя въобще. Но ти имаш много яка ниша. Готвене. За начинаещи. Това е, да, много така неизчерпаема ниша, реално. Поради простата причина, че всяка година има млади хора, които стават или студенти, или просто решават, че вече трябва да си готвят сами. Примерно родителите им ги оставят на сами вече да са си вкъщи. И, примерно, ако няма сготвено, нещо трябва да се яде. Какво правим? Масата от хората, нали, дават им 10 лия и отиват на пиците на дюнерите, най-лесното. Обаче има и млади хора, които решават, че по-добре да си сготвят нещо. Да. И всъщност това им беше таргет групата, ако мога така кажа, студенти, основно в началото. Макар че, ако си отворя YouTube Analytics, имам, демографията ми е до 65+. Имаш ли група, която е концентрирана най-много? Да, 25-35 години някъде, но с разпределение почти по, в смисъл почти по-рано не, ама да кажем до 45. От 25 до 45 ми е над 50% от аудиторията. Страхотно. Ами да, на всеки му се налага да се сготви нещо за пръв път. Рано или късно всеки стигне до мен. А то е интересно, защото ние също и двамата сме завършили счетоводство. Да. И много далеч от филма с счетоводството. Аз за малко бях в една финансова компания, но ти как стартира YouTube канала? Как го реши това нещо? При мен беше от някаква дупка и криза и някакво да правя.
Ами, при мен не е точно така. Смисъл, аз винаги съм имал какво да правя, защото работата ми гълташе доста от свободното време, но в един момент пък минах график 2 на 2, т.е. ми оставаха 15 дни в месеца, в които нямам какво да правя. Тогава си бил в кухня пак се работил. Да, в кухня. В София вече. Преди това съм живял във Варна. И тия 15 свободни дни реших, че или трябва да се търся някаква втора работа, или да правя нещо за себе си, нали смисъл. И реших, че в YouTube готини видеа за готвене, български YouTube говоря, няма кой знае колко. В смисъл повечето бяха, хората си снимат само ръцете, няма говорене, някакви клатищи са кадри с телефон. Да, това коя година е? 2018, което е преди 5 години, обаче на мен ми изглежда, едно е било преди 15, защото качеството на видеята буквално беше все едно снимане 2000-та година. Да. И нали, много трудно някой може нещо да разбере от такъв тип видеа, защото то приедно е снимано на тъмно. Нали, тогава и телефоните, сега не знам колко са били напреднали камерите, ама не са били Full HD със сигурност. Ами, да. В смисъл, или дори да е имало такива, тия хора, които качваха видеята, не са били такива. Да. И реших, че не е лошо да почна, и първото ми видео всъщност, което ме отличи от останалите, е, че се показах и говорех. Да. А те не се показват и не говорят. Което директно те слага на една друга платформа. Макар че следващите ми някои видеа, и аз не се показах много-много и реших, че ги правя с субтитри за по-лесно. Okay. Тоест, само продуктите на дейзът. Да. Имаше коментари, абе по-добре е майкът говориш, ма що не говориш, ма то с субтитри не се разбира и към... Тоест, имало от началото още хора, които се ангажират с контента. Еми, сега първото ми видео направи 200 гледания за една седмица и то основно от приятели. Нали? Обаче за мен беше вау, 200 гледания, аз не очаквах никакви гледания, смисъл. Да. И качих 5-6 видеа, то пък тогава се наложи да излизам извън България за 5 месеца. Да. Съответно, тая дейност приключи и реално активно я развивам от края на 2018. Да. Но това, че си взимах поука от коментарите на хората, много бързо ми помогна да си полирам. Сериозно? Концепцията, да. Защото един ми казва, примерно, абе, много е силна музиката, не ти чуваме гласа. Друг ми казва, пиши рецептата, примерно, и в описанието, за да мога да я видим. Да. Защото ако я сложиш в самото видео, той ако е скипнал, няма да я види. Или пък 10 секунди си един на празно пространство с някакви грамажи, дето... Да. А пък в описанието може да си направи скриншот това. Да? И всяко едно от тия коментарчета, които са се натрупвали, изчиствах, т.е. махах дразнителите за хората и може би в един момент достатъчно голяма маса се натрупа от хора, които да харесват вече видеята и да. Тогава избухна, нали, смисъл, канал. Ма това е яко мен, значи все пак и хората са били така с градивна критика и смислено мнение, нали, не е било ето се много тъп. Градивната критика винаги е добре дошла, тя ден днешен я има, защото нали, ти казвам, че всяка година влизат нови хора в този канал, които те първа разбират, че съществува този канал. Нали? И примерно те оцелват някакво видео, което е от преди 3 години, ама не са видяли датата й. Абе, човек, смени си микрофоните, защото звука не е добър. И после влизат последните. И аз съм казал, да, виж, последното видео, нали, тя разликата е около 20 000 лева в техника. Няма как преди 3 години да е било, кой знае колко вау. Макар че видеята от преди 3 години продължават да се гледат и да ми изкарват повече кинти, отколкото новите видеа. Да. В смисъл от AdSense говорим, нали? От AdSense, да. Ти си монетизирал канала отдавна. Еми, може би 2019 още. Това е... Много ти, понеже го каза, да поговорим малко на тази тема. Аз малко я избягвам. Тук и с други ютубери сме говорили, но хората много питат и обичат да задават въпроса. Ей, ти сега като качваш, правиш ли пари? То няма смисъл в България да се прави YouTube, бла-бла-бла. Първо на мен лично са ми го задавали. Аз бях поставил някаква монетизация. Преди малко си говорихме, спрях я. Просто нямам достатъчно голям обем, че да си струва. Но при теб как са нещата? Бързо стигнахме до момента, нали, че ти си... Колко време първо ти отне ти да си монетизираш канала и да си кажеш, окей, спирам да работя, фул тайм ще съм в готвене за начинаещи. Защото то вече не е само канал, те са и други неща. Да. Ама до фул тайм ми отне доста време, защото аз някъде
Сега ще излъжа. Мисля, че март месец 2019 ми избухна първо едно видео с свински вратни пържове, което в момента ми е най-гледаното видео, там над 1 милион гледания. От където ми влизаха примерно по, не знам, 1000 абоната на ден, нещо е такова. То правиш 15 000 гледания на ден. Да. Месец някъде по-късно ми изригна пък здравословен дюнер, което направи то някакъв фурор. В смисъл, че доста бързо, да кажем, от 2-3 хиляди абоната стигнах 15 хиляди. Съответно, гледаемостта и там Watch Time се натрупаха доста бързо. Те тогава бяха май малко по-различни правилата, не беше като сега 4 хиляди часа Watch Time. Да. Ами май беше някакви бройка абонати и нещо друго там, гледане, какво беше, ще излъжа. Та, нали, то пратих си там, как се каже това за AdSense, нали, да ме одобрят. Да. То минава 2-3 месеца, те трябва да ти пратят физически пин-код на поща, то в България, знаеш, пощите... Тогава ли то вече, май това го няма обаче, знаеш? Ами тогава го имаше, аз го чаках този пин-код, сумът и време, дали ни поръчвах втори, изобщо много тегло и бях такъв, бе, явно няма ги взема тези пари, пък гледам там в AdSense, че са ми се събрали, примерно 60 евро, което си викам, 60 евро, смятай, викам така, парите пари от YouTube. Първи пот и кръв. Като само да уточним, че аз не съм вложил един лев. Да. До момента в този канал. В смисъл, до този момент. Защото... Не. До онзи момент. До онзи момент, когато почнаха да вкарваме пари, също си, да изкарваме пари, да. Аз бях си купил единствено от корабите, като се върнах с спестените пари, един Lumix фотоапарат за 1000 лева. Те спряха ги произвеждат, май. Ами не знам, ама да. В смисъл беше супер най-бюджетното, което да ми върши работа, нали? И супер такова point and shoot. Тоест съм вкарал 1000 лева и това е. Чакай малко сам. Ти снимаш 2-3 видеа. С камера на един приятел. Да, класика. Супер, така се прави. Постиеш на кораб за 5-6 месеца. Събирам някакви кинти. Да, взимаш си камера и микрофон ползваш ли? Ползвах майче това, което си е от самата камера. Да. Първо. Нали имаш коментари май за звука тогава нещо това. И в последствие вече сега тук не мога да се сетя, ама той е Rode микрофона, да, който си го купих, мисля, че си го купих с пари от Patreon вече. Е, яко. Да. Ти имаш и Patreon. Да, който го направих пак по желание на зрители, а не по мое. Те пожелаха. Да, беше ми писала едно момиче, много искам да те подкрепя, защо не си направиш Patreon, в чужбина е много популярно. Аз, често казвам, даже не бях чувал за тази платформа. Да. Влязах, разгледах, викам, бе, то България, кой ще се занимава с такива работи? Да. Обаче, горе-долу 60 човека имам, които са в Patreon. Доста време са постоянни там. Ти правиш ли някакви допълнителни бенефити в момента за Patreon или... Почти не. В смисъл, отделни видеа няма как да правя, защото просто графика е супер натоварен. Давам, примерно, отстъпки от физическите продукти. Да. Книги, там, престилки, тениски, който има желание нещо да си вземе. Също така, нали, евентуално, когато имам възможност, пускам малко по-рано видеята. Да. И в общи ли, доста по-лесна, нали, комуникация с мене, нещо, ако им трябва помощ, винаги съм на среща. Да. По-скоро е като някакъв лайф сапорт, мога да бъда на някой с... да ме пита откъде да си купи нещо, което е по-екзотично и му трябва. Тоест, чисто като съдържание, не мога да им предоставя нещо, кое знае какво. Да. Но то, да, комьюнитито е някакси достатъчно. И след като се връщаш, вече... продължаваш след като избухват тия видеа. Най-накрая ми пратиха пин-кода, е. Успях да си взема. Та имаше някакъв прак, май 100 евро, за да ти пустят парите, което беше се натрупал там то за тия 3 месеца. Да. Взех си аз първите пари и си викам, ей, почна да се изплаща тая камера. Да. Твоята вноска. И 2020 година вече някъде март, точно преди COVID-кризата. Да. Явно канала изкарваше, сега ще излъжа, около 4-500 лева на месец. Чисти пари. Да. От спонсори, AdSense, Patreon, всичко. Всичко общо, да. Това не е само пари от реклама, да кажем. Нали, за странично нещо е окей да ти влизат едни 500 лева. Да. Но не мога ти основен доход. В София са... не мога да се платиш найема дори. Никакъв шанс. Нищо не мога да се платиш. Това още, нали, ние не знаем, че ще дори COVID в България ще назатварят. И целият ресторантьорски бизнес ще приключи. Да. Така се случи, че на работа ми поставиха някакви странни условия да не снимам определени рецепти, защото можело да се препокрият с менюто в хотела. What the fuck?
И аз съм такъв, ма аз нямам неща за начинаещи, тук е гурме, 5-звезден хотел, няма нищо общо, нали? Еми да, ама то може да се възприеме по този начин. И аз съм такъв, мисли го точно 2 дена и направим как. Точно 2 дена, да. В смисъл, тогава заплатата им беше около 1500-1600 лева, по спомен. И си викам, аз ако напъна фул тайм на това, то ще стигне рано. Ще взема да ги изкарам, да. И то реално като пък затвориха, 2 седмици по-късно, така ли щяха ме уволнят? Да. Или да ме съкратят, нали? Да. Защото всички други колеги съкратиха и отиваха на борсата. Аз реално не можах да се възползвам и от борсата. И това пък всъщност ми напече задника още повече, защото нямам кинти. Не. И то пък гръмнаха нещата много. Мислих, че аз съм единствения будала, дето напуснал работа без да направи борса, да ти кажа честно. Е, явно не съм само аз. Нали, то тая приказка всеки е чул, дето ако не си изгориш корабите, да, знаеш, че имаш път назад. Като нямаш кинти и нямаш работа и няма къде да отиш, трябва да напъш. Да. И доста се понапънах тогава. Изкарахме. Аз ги изкарах, защото тогава си бях сингъл плеер. Смисъл, аз си снимах, аз си монтирах. Всичко. Човек. Комуникацията с хората, нали, в коментарите е също доста времеемко нещо, което си мисля, че не е. Ага. И то е психически натоварващо? Еми да, защото те ти пишат хората, те очакват да им отговориш едва ли не след 5 минути. Да, то няма, той не винаги сега, тък му е там изчистил 1-2 глави лук и сега ще ми пише, брат. Смисъл, той няма още. Така. Но мисълта е, че защото, нали, тръгнахме от там, дали в България си трябва да правиш YouTube и дали се изкарват пари. Отначало не се изкарват, но и ти, понеже пък аз ти казах да си оправиш AdSense, защото в един момент става ефекта на снежната топка. Да. Като се завъртят нещата, вече няма са 5-10 долара, може са 50, 100, 200 и ще те яд. Да, дори Кейси Найстат беше, той беше човече, мисля, че до няколко милиона абоната не си беше такова пуснал AdSense. Не си беше монетизирал канала. И защото, нали, му било зор, искал хората да гледат ad-free контент всичките, и после в едно интервю каза, ако трябва съм честен, съжалявам, защото са почти там, там говорим за десетки, стотици хиляди долари, стотици хиляди. И те, и цената е друга. И така. И в крайна сметка това е един начин да си заслужиш труда, нали? В крайна сметка. Те реално YouTube напринудиха, понеже вече дори на немонетизирани канали пак пускат реклами. Да. Просто ни креатора не взима нищо, си отива всичко за YouTube. Така е. Тоест ти не можеш да избягаш от рекламите, нали, да кажеш аз няма пускам реклами, за да може аудиторията ми да е доволна и щастлива. Аз също съм си го мислил, нали, сега хората да не взема да спрат да ме гледат, като има реклами. Обаче в крайна сметка всеки може да си плати YouTube премиум там 11 лева месец и да си гледа без реклами. Да не говорим аз колко време съм бил с AdBlocker, макар че... Е, това е другия вариант, да, аз давам по легалния начин. Да. Макар че пусках тогава по това време реклами и се занимавах с това, нали, с PPC понякога. Както и да е. Но историята е интересна и това се надявам хората да видят, че става, но е трудно обаче, и то е като предприемачество. Не? Трябва да повярваш и да се... Обаче това, което ти си направил, е избрал си ниша и си запълнил проблем, си решил проблем. Запълни си простота и си решил проблем. Аз мисля, че това е... Да, горе-долу. И после си вложил вече всичко. Ами, то реално нишата, нямаше как да избера друга ниша, понеже аз само в тая имам някаква компетенция. Освен нали, счетоводството, разбира се. Е, в счетоводството аз не го бях практикувал. Нали, имах компетенция 12 клас. Оттам насетне, като влязах в университета, тя, учителката по счетоводство, беше предупредила, да знаете, каквото научите от мен, научите в университета само надолу. А ти в гимназията си бил в така гимназия? Гимназията, да, пък университета стигна до 4-ти курс държавни изпити, изобщо не ходих. В кой университет беше ти? В икономическия във Винса. Е, аз там... Отсрамих положението, отидах и не изпитах, но няма никакво значение, разбира се. Аз се отказах, понеже пак е интересна история, смених там 2-3 групи, защото повтарях, като цяло учението в университета ми беше голяма мъка, и това не, защото предмети са трудни, защото учителите така те караха да го учиш, все едно, абе ти сега го прочети това, нали, пък дали някога ще го ползваш в работа, най-вероятно не, нали. И аз за какво да го уча тогава? Някакви странни предмети, ти си ги минал, най-вероятно. Да. И
то това ми убиваше желание, защото аз мразя да правя безмислени неща и да пиша курсови работи, които не ми трябват, никога няма ми потребват. По финанси да учим някакви неща за 80-те години, при положение, че вече имаме компютри и по щастовост пък да чертаем едни таблици, едни такива чаршафи, което всичко се прави на компютър вече. Да, това беше абсурдно. Смисъл, тогава образованието беше някакво с 30 години според мен назад и това ме напрегна много и просто си казах, а да не говорим, че всичките ми са студенти преписваха и изкараха петици и щици. Да. Аз отивам с някакви собствени знания, деца ми останали от гимназията и изкарам тройка. Примерно. Да. И си викам, добре, утре излизаме, тия са завършили с петица, аз с горе-долу някакви мои знания с тройка. И мен ще ме е срам да кажа, че сме завършили един университет. Да. Ще се пълни тапаци по едната. Да. И да директно приключих там. Тотално, смисъл, казах си, това беше. Ами, аз с преписване завърших. Ти си от тия дето, да. Заради вас не завърших. С тройка. А, след трети курс нямаш как. Трябва да препиша. Judge me. Обаче, да се върнем на важните неща. Мани го това чутфотство. Шегувам се, това е велико. Интересното в твоята тематика е, че си избрал, както ти кажа, винаги ще има нови хора, които ще търсят тази информация. Това нарочно мисли ли го, обмисли ли го, как го избра да е готвене за начинаещи? Стратегическо решение ли беше? Сега като се замисля, доста стратегическо, макар че тогава го избрах поради простата причина, че нивото ми на готвач е начинаещ. А, смисъл, и за това? Аз това съм го казал и на приятели, нали, защото и те така ме питат, защо не направиш за напред, нали, нещо, не знам с колко курса. И аз им казвам, хора, аз не съм най-добрия готвач на света, нито съм някакъв главен готвач, нали, дори и това обращение шеф някой, като ми каже, викам, това е титла, която трябва да я заслужиш, по принцип. Да. Но това пък не означава, че не мога да помогна на много по-ниско ниво от мен хора. Точно, точно, точно. Нали, не е нужно да си Мишелин готвач, за да учиш някой как да си изпържи две яйца. Да. И всъщност, може би това, че започна и канала в моята малка кухня, с една изгорява печка, да, беше много близо до хората, защото всеки има такова, видиш. Да. И сега като ми е малко по-лъскава, макар че тя изобщо не е чак толкова лъскава, може би на камерата изглежда така кухнята. И хората са такива, ама аз сега вкъщи, дали ще стане те, дали няма стане. Тя кухнята не е чак такова значение, само психиката им е така. Да. Та, за начинаещи нищата наистина, според мен, беше най-добрата, където мога да се включа с полезни знания. Да. И затова и до ден днешен гледам да си я поддържам, да не бягам много встрани. Да. Тоест, ако някой слуша и се чури дали да фане нещо, да развие хобито си или иска да сайд хъсъл, да избере ниша, която е подходяща за него, е много добър съвет. И другото, да не се притеснява да сподели. Защото ти не се правиш на експерт. Ти си ентусиаст, който споделя опита си. И някой ще хейти и ще каже толкова е седнал там да обяснява да се прави разбирач. Но еби го него, някой друг ще... Ето, робката Николов. Аз така за него си мислех... Да, Роби Николов свирил цял ден на китарата и иска да си направи нещо за хапване и ще намери, защото за него, в неговите очи, ти си точният човек, който е някакъв много близък до него като експириенс. Казвам Роби, защото аз твой канал, той ме интродюсна към теб и твой канал. И затова, нали, се сещаме, добър пример. Аз такво пък си мислех за неговия канал, че той е почнал от спалнята си, нали, той е да прави битове. Same. И в един момент сега прави битове, които гърмят по телевизии и радио. Да. Нали, как се развиват нещата. Да, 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 вече го пускат по сити. И Робката, аз по принцип го познавам случайно, се бяхме запознали преди години в едно общежитие. Първи курс. Случайно, но после реконектнахме и осъзнахме, че въобще сме се запознавали заради YouTube, човек. Намерихме се в YouTube, той те е намерил теб в YouTube. Мисълта ми е, че почваш да, като споделяш нещата, които ти идват, стигаш и до други интересни хора, различни по някакъв начин. Никога нямаше иначе да се срещнем, нали? Нямаше ти да си тук, аз да съм тук. Ма аз знаеш колко идеи имам за ниши, които не са запълнени в България. И няма на български, хората си мислят, да, но то всичко го има на английски. Човек,
конкретен пример с китарите, защото стана въпрос. Има ли на български език адекватен канал за уроци по китара? А, има, знам един пич пешо китарата му, викат. Не, аз не знам дали... който качва два пъти седмицата, уроци. Не знам, аз не се интересувам. Еми, не то знам. Няма човек. Не се интересувам, не знам. И не е нужно да си виртуоз на китарата, за да учиш някакви малки деца как да изфират три акорда, виж. И не ти трябва и някаква скъпа техника, трябва ти една така стаечка, една китара и една камерка. Да. Даже може и телефон. Да, абсолютно. Но знаеш ли, че има българи, които го правят това на английски, само да кажа? Може. Има един пич на укулеле уроци, прави българин. Ми го казаха, скоро да го предложиха ми да го поканя в подкаста. А той има стотици хиляди гледания на английски укулеле, брат. Това е още по-добре, ако можеш и на английски да го правиш, нали, да. От гледна точка на финанси. Ти мислил ли си за това, между другото? На мен са ми казвали много пъти, и те като някакви хората, като видят, че няма много голям awareness, нали, да кажем, видеята ми редовно да стигат до десетки хиляди, са такива, ами брат, то на български трудно, ти много смислени неща, кой ще ги гледа, що не почнеш на английски? И аз такъв, мен на английски тая тема, знаеш ли за какво става въпрос? Кой ще гледаш? Мен с балкански акцент ли? Не знам. Може това да е. Ти мислил ли си за това? Ами, минало ли е през главата, нали, защото вече имам и съдружник, даже двама. Да. Само, че това, което сме си мислили, е да правим изцяло отделен канал, в който не се говори по-скоро. Защото като не се говори, ставаш наистина worldwide. В смисъл, хора, които не говорят и английски, ще гледат. Да. Има много такива канали, които избухват, където готвене сред природата, разни баби, дядовци готвят по 20 минути клипчета. Верно, има някакви азиатки такива. Милиони гледания, но то пък вече стана, не че се е пренаситила нишата, но в един момент ще се изтърка. Да, ще се изтърка. Мисъл вече, те нали са бъдат такива АСМР видеята. Има АСМР, да. Той е даже тук един сърбин, сега как ми изкочи от главата. Алмазан Кичан. Той е майче един от първите, които го вкарат това. Те снимат Алмазан Кичан, се казва. Той снимат гората и по разни рекички с някаква топ камера, което направо се носи в гората. Той го вкара този стил. Да. И оттам тръгнаха вече азербайджанци и там някакви узбекистанци. А, и тия съм ги гледал, да. Та, това, което правим реално, не е това. Имам човек, който ми прави субтитри на английски. Да. То реално вече YouTube автоматично ги превежда. Той трябва да ги вкара само на български, после мога да ги направиш на всякакъв език. Да. Но пак си е ръчна работа. Нали? Намерил ли си някой с AI, дето ти вади хубави на български текст от глас към... Не съм търсил на български, често. Към... Аз не съм намерил, ако някой е намерил. Ама да върши работа, защото такива дете не вършат, съм намерил. На английски знам, че е доста добре на български. Всичко още... има. На английски е лесно. Най-много да платиш 15 долара на месец. Трябва... Да. Тук е ръчно да стават нещата. За момента не съм видял някакъв ефект, да ти кажа честно, да е тръгнал, нали, в чужбина някой от тия с субтитрите, защото с субтитрите е трудна работа. Да. Но това е друга вече идея. Но това, което ти правиш е, че, пак казвам, помагаш на един конкретен тип хора, които имат нужда от теб. То това е демографията, тук не е точно, но трябва да има едно нещо, което различава от другия. Има ли такива, между другото, имал ли си фидбек от някой, дето е така си зарибил под твой контент и после някакси се зарибил по готвенето да стане малко по-добър? Той има даже, доста хора са ми писали да ме питат и за академии, къде вече могат идват, нали, професионално да практикуват. Стига. Да, като... Най-вероятно, тия хора, които са почнали да ме гледат преди 5 години, вече може и да са, нали, по-добри от мене. Да. В готвенето. Да. И да правят и по-екзотични рецепти. Даже имам зрители, където ме питат напред, октополи, напред, разни такива работи, което изобщо, нали, не е много за начинаещи. Не, да. Макар че аз вече имам доста рецепти, които много хора си мислят, че не са за начинаещи. Обаче, той, нали, есенцията е, че инструкциите са за начинаещи. Да. Рецептата може, защото пък някой свързват, че като са скъпи продуктите, значи не става за начинаещи. Което не е така, защото ти мога да искаш да си изготвиш примерно пачешко магре, което струва 15-20 лева. Ти имаш скоро тя гледах тази рецепта. Да. И нали, аз ти обяснявам как да си я направиш отдолу, без да си готвил никога магре. Виж? Да. И трябва да има и такива рецепти, защото в българския YouTube почти няма. Да. И някой трябва да ги прави. Някой трябва да ги прави. Аз знам, че няма да има никаква гледаемост.
Както на круасаните, между другото, едни круасани качих, които са истински круасани, не кифли. Да. Отделих им сигурно 2 дена за снимане, монтаж, подготовки, глупости. И те направиха 15 хиляди. Сравнение, да, с 1 милион за дюнера. Или кифличките на разни други, нали, кулинарни. Да, кифлички. Кажи ми за това, чакай. Твоята есенция в крайна сметка е каква? Готвене, което е лесно. Не е точно лесно, в смисъл то е лесно, понеже аз обяснявам разбираемо. Да, така, може. Това искам да кажа. В смисъл не се пропускат стъпки, обяснява се подробно защо тези продукти, как да се сменят примерно. Така че всеки да може, нали, вкъщи да си го приготви. Даже сега на новия сайт, който пуснахме, на началната страница, точно това сме написали. Нали? Не е нужно да си майстор готвач, за да готвиш вкусна храна вкъщи. Защото като знаеш как да си я направиш, като си видял от мене, можеш да си приготвиш каквото се сетиш. Да. Добре, освен AdSense, който при теб сравнително бързо е дошъл, после си направил Patreon, вече имаш книги издадени, имаш и спонсори, с които работиш официално, и имаш екип, което е, както се казва, как се трябва. Кажи ми, как стигна до първите спонсори? Ти ли беше проактивен да апроучваш, или те почнаха да апроучват, и какви сте впечатленията и какви съвети би дал на хора, които искат да имат спонсори в контента си, както аз искам? Ами, значи, първият ми спонсор, който и до ден днешен работя, Чунче БГ, това е за ножове, дъски, зарязане, такива. Как? Чунче? Чунче БГ, да, точка ком. Яко. За които имам и промокод. Кажи го. Мир 10. Мир 10, Чунче БГ, да. Собственика, Георги Чунчев, той се свърза с мене, беше ми пратил един имейл, като очевидно аз проактивно съм имал едно на ум, за да си оставя имейли за контакти и така нататък, нали? Защото много хора дори не си правят труда да си направят готино описание в канала, което е важно. Basics, човек. Има хора, които проявяват интерес. Колкото да, смисъл, ти мога да не вярваш, че някой ще те потърси за работа, обаче хората мислят по друг начин. Та с него работиме вече 4 години, мисля, че стана. Даже се включи сега като спонсор в новата ми книга, която ще излезе, може би, така до някой ден. Ще видим. Жестоко. То, между другото, може като излезе на подкаста да и книгата пусна. Да, значи не се знае. Ще има линк, ако е излезнал. Добре. Като първата ми книга сега излезе от втори тираж, а втората, да, защото ти каза книги, нали? Втората още не е точно излязла, да. Но съвсем скоро. Аз лично сам не съм си намирал спонсори. Да. Се опускал съм 1-2 запитвания, на двете не ми отговориха, но третото май ми казаха, че няма да стане. Да. Всички други спонсори, нали, с които работя, аз обичам да им казвам партньори, защото спонсори... Партньори, окей, okay, партньори е много по-добре, човече. Защото, нали... От тук нататък партньори, аз ще казвам. В смисъл, така го разбирам, че спонсорът ти плаща безвъзмездно, да. А партньор е човек, с който той получава нещо от тебе, ти получаваш заплащането. Да, така е. Та, лека по лека, да, се включиха и други големи имена. Примерно Лудогорско пиле, Вила Ямбол, нали, това са някои от най-големите фирми в България. Да, да. Което доста ме зарадва, понеже очевидно ми оцениха работата. Абсолютно. С някои още си работя, с някои не вече, нали, различно. Но... имаме, да кажем, постоянни партньори, 5-6 фирми, които наистина са много готини. Да. Използваме техните продукти. Като цяло, нали, тук е много важно да уточним за хората, които си търсят спонсори. Или партньори. Или партньори. Нали, защото зависи от нишата, сега на някои ниши могат да са си баш спонсори, нали? Да. Зависи какво правиш. Ако искаш някой да ти спонсора песен, очевидно, там той няма да получи кое знае какво. Търсете хора, които наистина им харесвате продуктите и може да ги убедите, защото примерно 10 години сте ми ползвали продукта, да. Много по-лесно ще стане, отколкото някой продукт, който изобщо ти за първи път го чуваш, ама си кажеш, абе, дай тук сега ще рекламираме една минерална вода, защото гледам, че имат хубави реклами, примерно нещо така. Имат бюджет. Което е масово, човече. Еми. Аз често казвам, като отворя Инстаграма и ми става лошо, защо примерно хора, които основната им ниша е забавление, рекламират хранителни магазини и неща, които много по-добре биха се вписали примерно в кулинарен канал. Какво дойде? Малко е... Ама не, по-скоро се чуя хората, които харчат бюджетите за реклама, защото така го преценяват. Да. Защото на
тези хора са забавление, в смисъл каналите за забавление, според мен основната им аудитория е деца. Да. Или да кажем под 20 години. Да. Да не са баш деца, под 20 години. И не знам дали те са най-добрата таргет група за тия продукти. Ами, това е една от причините. Аз мога ти какво мисля аз по въпроса. Да, ти понеже си навътре. И какво съм забелязал от... навътре. Какъв е моят опит? Да, имам някакъв опит и съм пробвал да работя с някакви такива хора от имената на различни брандове. Значи, много често бизнес-оунерите търсят и всички търсят огромно внимание. И виждат някакви хора с огромна аудитория и си викат, като че плащам на инфлуенсър, да му платим на етая мацка, батко, ето... Окей, това е най-лошото, което мога да направиш, особено на етая мацка с половината купени 200к. Търсят някакъв такъв много голямо внимание, някаква масовост. Та аудитория масовост, която ти каза деца, които хайпа са деца, те много често са супер игнорантни и нямат пари, което е най-лошата комбинация. И после дават пари на тия хора, те имат голяма аудитория, съответно искат много пари. Казвали са ми, нали, хора с по 200-300к за пост, истори, 1500 лева, 2000 лева, поне, което е супер, между другото, за един пост, едно стори. Даваш ги тия и нищо не виждаш от тях. И после става колелото, нали, той няма смисъл от него, то тия инфлуенсъри нищо не става от тях. Трябва ти хора, които създават качествено съдържание, които са изградили комюнити. Както ти си изградил комюнити и ти сам каза, че от 4 години вече работи с тия хора, някои и си партнирате. Очевидно да. Виждат ползите. Има смисъл. Да. И то няма как да не ги виждат, защото аз съм, нали, много открит и, как ти кажа, истински с аудиторията си. Ако нещо не ма кефи, си казвам, че не ма кефи. Exactly. Ако нещо го ползвам всеки ден и ми харесва, е много, нали, тая дума да го продам на аудиторията, не ме кеф толкова много, но то реално си е продажа. Сега аз като ти кажа, тоя нож ми е любимия, да. 5 години виждаш, че работи с него в канала, няма да си го купиш. Да. Или ти... да видиш някоя мацка и ти каже, момчета, вижте какъв нож си взех. Да. Пратиха ми го от тези кой сайт за без пари, да ми го покажа. Бре. Да, голям нож. И ти знаеш, че тая жена дори не готви. Да, то не е нож, то е пълна чекия. Ей, страхотен епизод. Мисълта ми е, че ти не пробутваш на хората стока, ти им кажеш... Кое наистина си заслужава пари? Това ползвам аз. Whatever. Ако искаш ползвай друго, ако искаш ползвай това, това ползвам аз. Много пъти се случва някой да ми пише, ама той носи сега 100 лева, той не е за начинаещи. Еми, пич, ти ако отиш си купиш от най-масовите магазини нож за 5 лева, след 2 месеца ще го хвърлиш, трябва да отиш пак си купиш нов. Това е личен избор. Мисълта е, че когато нещо е качествено, то си заслужава парите и си струва да инвестираш. Да. Да. Това е проблема с селебрити маркетинга и рекламите, че те ти бутат много awareness, ама смисъл мен. Повечето. Джордж Куни рекламира кафе. Може пък и да е фен на кафе, не знам. Има сигурно 3 продукта, дето Дан Човчев не ги е рекламирал в България. Чест така. Дано да не се обиди. Аз ако съм на него, сигурно аз така ще правя. Нали? Но дано да е в подкаста. Някой позна Дан Човчев, пратете му то подкаст да дойде тук да си говорим. Ще викнем Миро да... За спонсорите. Тръгнахме от там всъщност, че, нали, как да си монетизират, може би, дейността хората, дали да търсят спонсори сами. Да. Има смисъл да се търсят, но това вече е по-скоро на етап, когато наистина има някакво изградено портфолио с вече доказани партньори, да можеш нещо да им покажеш. Да. Според мен, нали, сега някой може и с 100 абоната да реши, че вече е готов за спонсори, да почне да си търси, нали, партньори. Да. Ма аз знаеш какво направих за първия ми партньор на подкаста. Написах във Facebook пост, търся спонсори за подкаста. Точка. Братле, това беше. Отдолу почнахам и да ме хейтат, че така не се прави, няма да стане. И то пък стана. Да. В смисъл, никога не знаеш какво точно ще направиш и как ще станат нещата. Ти сега ми каза, че разбрахме при теб нещата станали много натурално, както трябва да стане. Създал си съдържание, аудитория, която го иска, хора, които ти се кефат,
са решили да те подкрепят като са твои партньори с техните бизнеси. Перфектно. Другото, което правиш, е, че имаш екип. Първо си бил ти с телефона, после си бил ти с Lumix-а и после си стигнал до екип. Тук, според мен, много хора, за много хора това е най-трудната крачка, да се доверят, да работят с някой, да пуснат контрола до някаква степен. И да делят баницата. И да делят баницата, брат. Българина не обича да дели баницата. Нали? Ама пък яде малки банички в такъв случай. Това е много лош менталитет, според мен, като цяло. То дори в семейството го има, човек. А, да. В смисъл, българите не обичат нито да дават пари назаем, нито много... Мое наблюдение, нали сега не казвам всички българи, че сме така, но това, което прави впечатление, може и примерно едните членове на семейството да са милионери, а някои от другите са да тънат в мизерия. Интересно. Имам такива примери, нали, не един и два. Да. Което примерно в други националности няма да се допусне. Мислиш ли? Да не, нали, да не навлизаме всяко и с тия националности, които държат парите в света, но те там се подкрепят. Ако... А, да, да, за тия националности, да. Братовчедите, деца, вика, събират капитал заедно и си правят бизнес, утрепват си конкуренцията, нали, от реклами това, и после всички имат пари, разбираш. Да. Докато тук някакси няма това общо мислене. И всъщност, да се върнем на, нали, на конкретния такова, що имам екип. Как станаха? 21-а година, аз вече, нали, бях на ниво, изкарвах, една заплата си изкарвах от канала сам, нали. С колкото мога, обаче то ми гълтеше цялото ежедневие. 24/7. Еми, монтираш по нощите, аз тогава вече ми се беше родила и дъщеричката, беше доста тегало, кога да снимам, кога да монтирам, вкъщи с малко дете, хората знаят, ето тогава беше и COVID, сме затворени вкъщи, няма къде да мръднат. Не можеше много се излиза. Майко. И доста тегало. И вече бях на етап, нали, как разсъждавам. Кое е нещо, което най-ново ме бави и с удоволствие бих се отървал от него. Точно така. Монтажа. Да. Защото аз не съм професионален монтажист. Справям се, нали. Научих се на 2-3 програми да бачкам. И очевидно се получаваха нещата. Обаче, ако мога да го прехвърля на някой друг, с удоволствие. Нали. Само, че монтажистите взимат много пари. Да. И ако работим на парче, трябва да им плащам реално всички пари, които изкарам, да отидат за монтажиста. Толкова. И тогава пък по стечение на съдбата ми пише съдружника ми Теодоси Тото, който е бачкал 10 години в телевизии с точно кулинарни предания. Жестоко. И той ми пише: брато, аз съм с малко дете, видях, че и ти имаш малко дете, искам се махам от телевизиите да бачкам фриланс за себе си. Искаш ли да се видим, нещо да обсъдим? Да. И аз съм такъв ейб човек. И най-важното, виж, и неговия майндсет какъв е. Той не е, искам да ми плащаш 300 лева на видео. Да. Той е, искам да сме съдружници и да си делкаме приходите от рекламите. Да. Мога съм малко, мога съм много, аз ще монтирам всички видеа, но взима пари само от те, в които има спонсорирани реклами. Да. Което за мен беше добре дошло, защото примерно ние в един месец може да имаме примерно 3 видеа с партньори, от които да кажем изкараме 1000 лева и си ги разделим по 500 лева. Което, а пък ми монтира 8 видеа. Да. И аз в първи момент, нали, му казвам: пич, не знам дали тия пари са ти достатъчни, нали? Той каза: няма проблеми, напъваме, каквото стане. И няколко месеца по-късно си направихме и студиото. Да. Тоест, доста бързо вече, нали, хората са такива, ама аз я едва тук свързвам двата края, аз за себе си не изкарам достатъчно, как втори човек, то сега дали ще стане, ако не стане, има зрителите как ще го възприемат, нали, ще се смени стила. Не е така. Ако искаш да буташ сериозно, трябва да имаш партньори. И то не е хора на заплата, а хора, които имат пряк интерес, защото тия на заплата днеска са тук, утре са на по-висока заплата на друго място. Точно така. Съответно, вече направихме студиото, бутахме си двамата още една година и сега вече от миналата година, от 6 месеца, имаме и трети партньор, съдружник, който пак е на процент. Първо влезе на друга схема, той се казва Явор, продуцент по-скоро би го нарекал, който играе роля на нещо като маркетинг селс при нас. Който реално активната му работа е да преговаря с големи брандове за реклама при нас. Да. И при него също никога не става въпрос за заплата, той е на процент. Жестоко. Колкото изкараме, взима процент.
т.е. има пряк интерес, колкото може повече и повече. Да. И така екипа стана вече от 3 души. Всъщност, то ти по икономика може би се сеща за икономията от мащаба при производството, че до един момент, нали, колкото повече качваш производството, толкова повече пада цената, обаче след един определен момент вече става обратното. Да. И тук при нас, нали, реално баницата не порасва по 3, като станеме 3, тя си остава една и съща. Да. И съдили обаче за 3. Да. Което, нали, повечето ми колеги най-вероятно биха си казали, да бе, аз съм си тук лицето, бизнеса, аз съм го създал и сега аз взимам една трета. Разбираш, да. Няма как да стане. Да. Ама това е грешно мислене според. Mm-hmm. Защото, кое е по-добре, да взимаш една трета от 10 000 лева или да взимаш цялата сума от 1000 лева? Да. Пример. Аз не съм стигнал 10 000 лева, сега тук е някой да каже, ето е това смогръм на работа. Това са наяде. Плана ни е да стигнем 10 000. Разбира се, аз трябва да има и цел. Но да, да. Мисля, че тоя майндсет също той ти е помогнал да... След като... Какво се случи по-добре за теб, след като дойде твой партньор, който ти пое монтаж и продукция? Той, освен че монтажа пое, той пое и заснемането. Да. Тоест на мен директно ми отпадна, когато човек се снима сам, особено като готви, значи ти тук снимаш две камери, знаеш, ако на едната приедно ти падне я батерия, я ти свърши картата, после тия кадри аз не мога ги възстановя. Пак вече съм сготвил. Да. Трябва да го снимам изцяло наново. Приятно. Да. А така ми отпадна първо мисленето, ма сега тук стана ли, не стана ли, фокуса как е. Кадър ли съм? Тия неща отпаднаха, да. Нали? Ме освободиха да мога да мисля повече за самото готвене. Второ, освободи ми се половината ден, където минаваш в монтаж. Да. Съответно аз успях да почна да правя книги. Да. Първа книга, втора книга, нали, което пък ми дига доходите допълнително. Сега в България с книги не съм изригнал, нали, хиляди продажби, но на фона на една минимална работна заплата, нали, доста добре бих казал. Ти имаш, ти щом втори тираж, първият тираж е продаден целия. Е, първият беше 2500 бройки. Да. Да. И са продали целия. Което беше малко тегало за мене, понеже, в смисъл, тегало от гледна точка на колко бавно ги продадахме. Да. Е. Защото първата седмица продавахме 1300 книги на приордър. Да. А следващите 12 месеца продавахме останалите 1200. Тоест тия 1300 са дошли от твоето комьюнити, нали всички? Еми да, явно тия корфенове. Да. И после, еми това тук е вече тотално друг бизнес, друга идея, издателство, пак има друг тип маркетинг, книжарници, глупости, много неща. Доста по-посвещ. Но как стана, как реши да напишеш книгата всъщност? Мислил ли си дълго време ще пише книга, ще симаризирам във всичките рецепти в едно или какво направи? Ами, тя реално първата книга дойде по инициатива на моите приятели от издателство Българска история. Да. Които като цяло не бяха, в смисъл, нямаха опит в кулинарни книги, те, нали, съвсем друга тематика развиват. Обаче, понеже от дума на дума, така си говорихме, защо не напише една книга, аз съм такъв, как ще пиша книга, човек, аз съм за начинаещи. Мене, какво да напиша, което вече не съм го показал, нали, един. Да. И почнах да мисля, нали, в тази насока и реших, че ще е много готино. Първоначалната концепция на книгата беше по християнските празници, за всеки празник, какво е традиционно да се хапва. Нали, за, да, за да е малко свързано все пак с историята. И бита. Обаче, после преценихме, че това ще е много тегало за реализиране, защото трябва да се родиш някакви старинни истории, пък рецепти, пък кой ще учите, нали, в днешно време, и там сменихме концепцията изцяло и стана българска кухня в 4 сезона. Яко. И разделихме книгата на по 15 рецепти на сезон. Избрах така доста готини рецепти от стари тефтери, от баби, от на жена ми бабата и от канала, естествено, някой, който вече бях правил. И стана доста яка книга. Бих казал, че премиум. Съжалявам, че не ти донесах една, ама просто няма в момента бройки. А той няма откъде да се купи сега? Не, в смисъл, вкъщи нямам налични, защото сега излезе вторият тираж. А къде се продава? В сайта на издателството и в почти всички книжарници. Супер, както значи, и онлайн магазин. Very nice. И е супер за подарък, между другото, особено е сега. За всеки. Да. Книгите готини. А втората, можеш ли кажеш тя на каква тема ще е? Втората вече си я движа изцяло сам, без издателство. Така ли? Понеже смятам да не е последна, да има още книги. Да. И реших, че, нали, имам някакъв опит вече в
правенето на книга и така нататък, да си я реализирам аз с помощ от други хора, естествено, не съм да. Сам. Ти аз, трябва да печаташ, да. Но тя пък е с тема рецепти с месо, понеже това са ми най-гледаните рецепти в YouTube. Месо. Да, стоя на рецепти с месо. Майко, супер. Взимаме. Като сега, нали, някой тук си помисли, то само паржоли изкара. Не, не е само паржоли изкара, но, нали, главният продукт в рецептата, примерно, може да е яхния с месо. Да. Смисъл, има си и други продукти, готвени ястия, нали, не е само с кари и барбекю. Но става много яка според мен и нямам търпение да я видя физическото копие. Ти не си я виждал още? Още не съм. Днеска след подкаста от ти. Ай, супер. Жестоко звучи цялото това нещо и гледай, тук е тотално друга ниша вече. Те много хора, пък ме ми струва, че много хора в България взеха да пишат книги за готвяне и за хранене и всеки щороти. И то като надушат къде има продажби, всички се юрват натам. Нали? Което е малко като с инфлуенсърите и рекламите. Да. Кой разбира, не разбира. Да, и като мисля, че хубав малко с преплитания и така нататък, но обхванахме така основните стълбове на един канал, който е прераснал, нали, в не просто бизнес, но на една бизнес творчество, което вече има екип и така нататък, но то в сърцевината пак се остава смисъла от правенето и съдържанието. И искам да ми кажеш, защото сега говорим за готвене. Аз имам едно видео за готвене, ти казах, в YouTube, което има немалко така приличен брой гледания за моя канал. Не помня колко. Там готвя за седмицата и се мъча да е здравословно фитнес. Как гледаш ти на тия неща? Мръвката си е, нали, основа за всеки, който не е решил да подхване plant-based или вегански неща. Те също са тренд в момента, много сериозен. Нали. Mm. Има много документални филми на темата. Замали си го, имаше един не unstoppable, ами да... без турбоатлети, свръхатлети, които са само plant-based. Но какво мислиш за здравословният готвене тренд? Ти как го инкорпорираш в твоята продукция? Аз цял живот съм бягал от тая дума. Да. Здравословно. Понеже, според мен, за всеки човек е нещо различно това здравословно. Да. Мисъл, ти сам каза, за някой да си веган е най-здравословното нещо на света, за друг пък само месо да яде е най-добре. Да. И няма как да угодя на всички. Смисъл, да. В YouTube няма как да е. И затова се старая да имам, да кажем, рецепти, които да задоволят масовия вкус. Не тия 5% вегани или 5% там краниворци или как се водят тия, които едат само месо. Даже не ме интересуват тия диети, понеже според мен това са първо трендове за по 4, 5, 10 години максимум. И второ, много малък процент от хората реално ги спазват както си трябва. Да. Примерно 80% от хората в България си ядат стандартните неща, да. Които аз правя. Мен ме интересуват ти 80%, не другите 10% или 20%, които ядат кето, ядат веган, поради простата причина, че аз не ям така. Точно така. Ако аз почна да се храня примерно 3 месеца само кето диета поради някаква причина, най-вероятно и видеята също станат такива. Да, но не си си казал, абе, дай да направим тук 3 видеа сега за кето, защото ще хванем, нали, тренда. Защото по едно време кетото гърмеше много, сега затихна. Или поне на мен така ми струва, интермитента и той гърмеше много. Това привличаш аудитория, обаче привличаш хора, които няма да ти гледат другите видеа, което точно. Реално ще ти натрупа примерно 2-3 хиляди нови абоната, ама те като не ти гледат другия контент, ще изчезне. Няма никакъв смисъл. Това е, нали, малко, сега го има, не знам, хората, които не се интересуват много от YouTube, с шортовете. Да. Нали, всички са, давай да правим шортове, защото сега това се гледа, правим милиони гледания, сега го монетизираха. И ти привличаш хора, аз им викам тиктокери, смисъл, да. Тия хора, които гледат тикток по 5 секунди видеа. Да. И те само са е така, скрол, за 10 минути гледат 50 клипчета, обаче да. Те няма влязат да ти гледат подкаста час и половина, да. Което ти реално ти смъква engagement rate, ако не се лъжа, и там разни други показатели, което за YouTube един вид, ти си привлякал хора, те не са ти гледали контента и за YouTube става един такъв цикъл, който не е окей. Okay. Което е най-лошото. Да. Общо engagement rate. Между другото, аз съм си патил малко от това нещо, ако трябва да съм честен. Тоест, искаш да кажеш, че
ако го гледаме пак стратегически, въпреки че в крайна сметка всичко се свежда до това, което ти кажеш, аз вярвам в тия неща и ги проповядвам и ги правя. Ще правя такова нещо. Но ако го гледаме технически или стратегически, прави контент, който е става за бинч-уотчване. Нали? Което значи да са ти в една тематика нещата. Да, и най-вече нали, хората да правят нещо, което ги кефи и ги кефи дългосрочно. Да, ако не са сигурни, да правят нещо и ще разберат какво ги кефи. Мислиш ли за това? И така става. Да. Нали, погледнато. Да. Просто да ги дърпа нещо, ги чувърка, нали, да го действа това нещо. То трябва да се почне от някъде иначе. Кажи за месото. Щото разбрахме, нали, че здравословния тренд бягаш, но стремиш ли се в крайна сметка пък да не е вредно, така да кажем, храната, която готвиш, да не пречи по някакъв начин? То дозата прави отровата, нали? В смисъл, всяко нещо, като са прекали, става кофти. Да. Сега аз не съм нито диетолог, нито някакъв човек, който да спазва някакви стриктни правила. По-скоро, нали, гледам да ям качествено по-малко количество, нали, да знам наистина, например, че това месо не е замразявано, че е от доказана ферма, нали, или примерно някакви сирена, които са от хубави производители, отколкото да ям масовката в големи количества. А така, т.е. първо, за здравето portion control, може би. Този ден се тъпчем да. Смела комуници, на мен това ми е примерно. Вместо да изядеш 300 грама, да кажем, мазно свинско, може да изядеш 150 грама висококачествено телешко месо, да кажем. Да. То не е толкова от гледна точка на здравословно или вредно. Първо си вкараш някакво разнообразие, второ, нали, опитваш нови неща, защото примерно телешко говеждо в България не се яде масо. Не се яде. Ти вкъщи колко пъти си готвил? Никога не съм си готвил. Един път опитах, то е трудно да ти кажа, не ми се получи. То е трудно, защото в масовите магазини и месарници се продава месо, което не е подходящо за... Той не е от месодайни породи. Ха. Той е от телета, които са от майката, нали, млекодайна крава, и това теле някога го праща, защото е мъжко и те го колят и го продават. Фак, прав си, да. И то не може да си направи стек от него, в смисъл. А за да си направи стек, трябва да търси хубаво месо. Хубаво говеждо месо. Но то е скъпичко. С мраморизация. За това ти казвам, че ще ядеш 150 грама вместо 300. Ма ще наям ли? Сега ще се надеш. Важното е, че ще опиташ нещо ново и хубаво. Да, мисълта ми е, че твоята идеология е качествени продукти. Абсолютно. В добри пропорции спрямо нуждите на организма. Да, ако мога така да го кажа. Макар, че аз съм човек, аз много прекалявам. Е, особено ти правиш типично сладкиши. По-български, и с сладкото, и с алкохола доста, което се надявам да почна да ограничавам малко. Понеже след 30 години почва да си личи много. Младите хора може би не го осъзнават, но в един момент килата почват се трупат. Да. Метаболизма се променя. Но дай ми някакви неща за месото, ме интересуват мен, понеже ям. Търсиш добри ферми, как се снабдяваш с хубаво месо, пилеш хубаво месо, има ли в България някъде, трябва ли да едем пилешко, мъжете? И какво месо ти обичаш да готвиш и как? Значи, да си купя книгата. При положение, че съм направил книга с 101 рецепт с месо, която между другото е разделена на 4 раздела. Свинско, телешко, пилешко и други. И други. Другите са агнешко, заешко. Там има някакво рецепти, които са по-редки. Много обичам човек, да, агнешко. Може би най-важното е разнообразието. Защото да ядеш 30 дена само пилешко, то първо ще ти омръзни. Второ, при положение, че имаш и други опции, не виждам смисъл. Нали? Защото много хора свързват пилешкото с нискокалорично, нали, фитнес. Да. Ама има и някакви антибиотици и хормони вътре. Ти може да си смелиш чиста телешка кайма, която почти няма мазни, пак като протеиново съдържание, нали, даже може да е по-добре. Всъщност да, телешка кайма е добра идея. Даже в канала имаме една поречка, там бях правил с BB Team. Имахме една кооперация. Те са били тук в този подкаст също, Митко е бил тук. Да, че с тях имаме такива рецепти за meal prep, които могат да свършат работа. Супер. И там показвам, примерно, как си изготви сочно пилешки гърди, нали, с минимално добавена мазина на фурна, чили конкарне, точно с телешко кайма. За пилешкото от БГ Мама, между другото, научих да престои в хладилника поне няколко часа в мляко. Абе, човек. А? Каква БГ Мама, моля се. Кажи това. Това е, с каква е целта?
не знам по-сочно да стане месото в сладко мляко. По принцип, черния дроб киснат в прясно мляко. Да. Той, ако тръгне да четеш, има всякакви бабини девитини, които едното било, нали, да му махнат евентуално добавки, хормони, не знам си какво, което някой изследвал ли го е, за да знае дали работи? Съмнявам се. Може да го изследвам, нямам данни. Нямам и данни. И аз нямам, и на такива домашни гурута, често казвам, нямам доверие. Да. И ми се струват малко нелепи някои неща. Не го кисна в прясно мляко, никога не съм. Но го правиш сочно. Имаш рецепта кисна, в YouTube. Кисна обикновено месото в кисело мляко. А, окей, в кисело. Защото киселото има свойството, нали, да окрехкотява до някъде. Както лимонената киселина, както плено оцет. Да, заради... заради киселината, да, почва да... Тя реално и солта върши почти същата работа. Почват протеините в месото, там и връзките, да се окрехотяват, да се разпадат един вид. Да. И после, като го изпечеш, нали, ти се струва по-крехко. Да. Ама и там може да се прекали, защото пък прекалено много сол и киселина могат да почнат да го готвят направо. Да. Та, ще вземеш книгата, ще видиш. Добре. За телешкото разбрах да търсим месодайни породи. От ферми. Да. Основно. В България вече има доста ферми за хубаво месо, така че. И ако мога да не е замразявано. Препоръчай някакво. Имаш ли партньори в това отношение? Аз не се партнер. Имах, работех с едни големи пичове от източните Родопи. Едно селце, ферма Гората се казваха. Сега често казвам, скоро не съм ги чувал да видя как се движат с бизнеса. Да. В София специално ти тук си, в смисъл, на хубаво място, защото София има много голям избор, има колкото искаш месарници, магазини. На хубаво място съм, а то всичко е в голям магазин, не знам. Не, имам преди, че в София има избор, а да. Пък по-малките градове няма. На село там от бабите. Еми то от бабите, но те си гледат животни за крави. Е, това е. И ги трябва да ги мериш на суджуци. Да, ма при агънцата пък няма това проблем, май, с млекодайните и немлекодайните. Е, там то агънцето си агънци. Виж колко жестоки звучим, някой вече не е отписал от всякъде. Ние, аз обичам да ям месо доста редовно, като класически българин, балканец. Всеки ден, по два пъти. Да. Еми. Даже понякога се викам, бе, аз взема един ден да не ям месо, прямо да знам. Ти имаш ли такива? Правя си да ти кажа от време на време, олекотяващи такива, един-два пъти в седмицата, ям си постни. Аз много обичам, примерно постни. Боб, картофени яхния, такива манджа, особено лятото. Кажи някоя лятна манджа с зеленчуци, може и сирене, може и постен ги вече. Постен ги вече. Бухаш вътре всички зеленчуци, които имаш в хладилника и става уникално. В такъв съд ги глинен съд, ако имаш, да. Човече, в момента слънко отделям. Другия път ще дойда с подготвя с някаква манджа. Ела тука, ударени. Взручи интересно в подкаста да се тъпчем. Няма как, ще преглъщаме, ще има гадни звуци. Гледай, аз съм ръд, такова. Само така. Не си ли мислил да правиш аз съм ръд неща, бе? Някой подфърля ли ти го е? Не, че не е моя стил, ами това е съвсем друга ниша, друг контент. Да. Нали, аз вече имам изграден, как ти кажа, структура някаква, която хората са свикнали с нея и щом работи, защото трябва да се променя. Да. Примерно, да си почвам, аз да се виждам, да си говоря, да си обяснявам. Сега в един момент, ако се скрия и ни обяснявам и се виждат само ни ръце, няма много смисъл. Ще са бленна с всички останали канали, които го правят това нещо. Където са много по-добри, примерно, от мене в това нещо. Да. Аз съм си добър в моето си. Според мен. Сега някои хора могат кажа, че за нищо не става канала, ама... Е, те молката, имаш 150 000 абоната, имаш Traction, имаш Patreon, имаш... Абонатите... Имат ли абонатите значение? Няма, тъкмо ще да ти кажа, че тия абонатите, примерно много хора се абонират от едно видео и повече втори път не ти влизат в канала. Да. Това са едни цифри там празни. Мене ме интересуват, нали, колко са активните хора, които гледат всяко видео, пишат коментари. Returning viewers. Да. Това е нещо, което те касае най-много. Мисъл, абонатите се тая. И аз това клям. Те не са най-голям показател. Retention и engagement, може би. Твоите партньори и спонсори искали ли са ти статистики някакви, да им кажеш? Ами аз като, нали, счетоводител и човек, да. Икономист, обичам много
цифрите и статистиката. Даже е така някоя вечер жена ми вика, какво пак правиш на този компютър, викам как приходи и разходи и така статистиките отчитам. То, аз си ги водя, нали, за себе си един вид, да. Защото в крайна сметка да знам за хикс пари, които са ми платили, какво са получили. Дали, нали, за да мога приема, като дойде си говоря с тебе, да си сравня параметрите, да знам дали мога да си дигна цената или да си я смъкнат съответно. Да. Да следя си ги и на доста от тях им я изпращам статистиката, просто да си имат като информативно. Да, хората от вас интересуват. Еми, да, и той има също, нали, деца говорихме за ефекта на снежната топка. Примерно ти си в YouTube, това е красотата, че за разлика от телевизията, Facebook, Google Ads, където си плащаш, като ти свърши бюджета и спира рекламата. Да. В YouTube ти си платил нещо 2019 година и то продължава да има гледаемост. И примерно тогава е направил 2-3-5 хиляди гледания и си казва, то сме предсака тук сега, взе парите, нищо не направи. Това за спонсорство. За... Примерно. Да, за... Нали, аз ако съм спонсор, така бих си... Branded content. Да. Обаче това е видео 4 години по-късно, примерно всеки лято генерира по още 20-30 хиляди гледания. То си върви. И, нали, аз затова обичам да работя с фирмите дългосрочно и им го обяснявам това нещо, че един път си го плащаш, то си остава там, докато го има този канал. Да, и контента трябва да е такъв. Хората да се връщат към него. Ти като мислиш сега за следващи видеа, базираш ли на тази статистика по някакъв начин? Влияеш ли се от това, кое е било гледано, ангажирано? Нали? Разбрахме, че не фащаш трендове for the sake of it, дето се вика, ама как си преценяш сега новия контент? Вече имаш стотици. 430 клипа вече, което, нали, то в един момент базовите рецепти, основните, нали, почват се изчерпват. Да. Съответно, да, като си върна назад и си видя най-гледаните клипове, си казвам, ето, сега месото върви, свински паржоли винаги ще се гледат, нали, каквото да. И да е, кюфтета, кебапчета, обаче то не може всяко видео да ти е такова, защото пък ще се изтъркаш и умръзни в един момент. Да. В смисъл, знам, че ще има гледаемост, ама на мен ще ми умръзни да го правя. Защото знам, че го правя само заради гледаемостта. Да. Което аз приедно днес съм решил да си правя торта вкъщи, ама няма да я снимам сега тази торта, защото тя няма да има гледаемост, което е тъпо за мен. Ако искаш да я покажеш, да сними си я. Пък който иска да я гледа сега в крайна сметка. Да. Но примерно, по моите видеа, съдя, че месото наистина най-много се гледа. Базираш ли го на това да е контент, който е подходящ за търсене, тъй като YouTube си е най-голяма търсачка? Със сигурност в готвенето, специално в тая ниша, трябва много да се съобразява човек с сезона. Да. Защото, примерно, по Велик ден всеки търси кознак ягнешко. Да. По Коледа. Трябва да направиш. Има такива. Тоест, то ти горе-долу като разпределиш, нали, като си минимизираш целата, защото ти, нали, ме питаш как си планирам контент. Да. Еми аз като разбия годината на 4 сезона първо, после в тия 4 сезона видя тематичните празници и да. То няма кое знае колко да го мисля. Да. Смисъл, то остава лятото, където основно се прави скара на открито, нали, се възползваме с снимане на открито. И остава там един мъртъв сезон между декември и Велик ден. В смисъл януари, февраи, където е пълно мъртви, защото всички са си изхарчили парите, вече никой нищо не гледат най-евтините рецепти, да, възможно. Там само е това. Да, минало джамбарета, там е малко трудно, макар че там пък има доста именни дни, пак мога да се измислят някакви неща. Та контента горе-долу така си го планирам според сезоните. И според това, нали, какво ми е моментното състояние на мен. Смисъл, да. Ако на село сме изкарали супер яка продукция на домати, примерно, ще снимам нещо с домати. Да. А ти гледаш ли се вторият на мисли? Каза, че разчиташ на качествени суровини на малки ферми и се снабдяваш от такива източници с продукти. А ти произвеждаш ли си нещо, което да си готвиш после? Ами, произвеждат по-скоро на село роднините на жена ми. Аз да. Лично не. Да, да. Ама имаме си... Затворил до там цикъл. Имат си домашни кокошки, зайци си гледат, зеленчуци, но... Да. Но, нали, това, където си говорихме за фермите, не само в фермите, и в големите магазини ми прави хубаво впечатление, че вече има готини продукти и се обръща внимание, нали, на българското производство, а не само на вносното. Да. Така че и там се върви в някаква хубава посока. Според мен. Да. Да направим едно съмари на нещата, бе. Защото много хубави неща казахме.
качествени продукти, качествени идеи, добри суровини, добри порции, хубаво приготвяне за добро душевно и физическо здраве. И ако искаме да правим контент и да избием, да се махнем от работа, или да не се махнем от работа, да правим нещата както трябва, да сме готови да споделяме, да не сме егоисти, да правим нещата с желание, с сърце, да бачкаме здраво и то става. Абсолютно, да. Това е есенцията. На... Какъв би съвет дал на някой сега Миро, дето е на 20 нещо и иска да готви да прави съдържание? Ми да почва. Почва. Има достатъчно канали и на български, и на английски, от които може да се почерпи опит и най-вече, нали, да видиш кое работи, е супер. Обаче ти трябва да го пречупиш през собствената си призма и да си вкараш личното. Да. В смисъл, за да привлечеш хора, които на тебе се изкефят, ти трябва да си себе си. В смисъл, не можеш да се правиш на Джошуа Вайсман, примерно, защото има 6 милиона абоната и да очакваш хората да те харесат. В смисъл, ако ти си Миро Очумен, трябва да си Миро Очумен. И да си готвиш това, което наистина ядеш и което кефи тебе, а не ма на Джошуа му гръмна там едно клипче, аз сега ще заснема същата пица като него. В смисъл, това няма да сработи според мен. Може и да бъркам, но лично аз не бих подходил по този начин. 11-та Божия заповед, не са прей. Не са прей, да. Тоест бъди си... Еми, според мен това повече привлича хората, отколкото тренди нещата. Да. Хората обичат истинското. Достатъчно фейк има по телевизията. Да. Където всичко е сценарий нагласен. Да. Тоест затова YouTube е по-добър от телевизията, защото всичко е истинско. И аз така мисля. Аре, не всичко, ама... В готвенето специално доста от нещата са си окей. Не са се извратили още. Да. Ами човек, мисля, че е много добър финиш. Искаш ли да добавиш нещо за някаква подправка за финал от себе си? Ами, ако някой има желание да се учи да готви, да влиза в YouTube, готвене за начинаещи ми е канала. Instagram, Facebook са ми същите страниците. Да, ще има линкове към всичко със сигурност. Това е. Ако случайно книгите са му останали интересни, мога да оставим. Препоръчвам вече. Вече ти стана интересно. Да, аз искам да си я взема със сигурност. Почвайте, бачкайте си за себе си. Това е най-сладкото. И не физи... Това... Кое? Тук ще ма кътваш. Не гонете финансовата изгода, гонете да правите нещо, което е кефи, хубав контент, който наистина да привлече качествени хора. Парите ще си дойдат след това лека по лека. Парите си идват. Идват си. Не са най-важното. Да. Contribution към комьюнитито е по-важното. Това е. Това е. Супер, благодаря ти много, човек. Беше ми много приятно. И на мен също. И хора, благодаря на всички, които са останали до края, на тебе, че слушаш в момента. И ако си гледал, покажи малко любов. Миро, евалата, мерси много. Тук самолети някакви минават. Те не са чуят много. Някой, то беше много близко последния.